Пламене. Здравейте на всички! Искам да използвам тази чудесна възможност да поканя всички в чудесния театър на Алма Алтер. Има много представления, ако следите нашата фейсбук страница. Може да си изберете някой, което би ви допаднало. И елате да ни гледате. Екип от млади актьори е много смисъл. От студенти от Софийския университет е много интересен и съм сигурен, че с тях ще може да случите някои от представленията и да изпитате нещо индивидуално, което по принципа не всеки театър би родил, би създал. И така, наслаждайте се на живота и елате на нашия театър. Пламене, знаеш, че тази седмица е седмицата на любовта, нали? Да, така е водата. Как прекарваш ти тази седмица на любовта? Какво правиш? Не правя нещо специално, нямам си половинка. Така че не го празнувам сега този празник, както повечето щастливи хора. Какво разбираш под думата любов? Нещо обратно на да играеш компютърни игри, може би. Не знам точно. Срещал ли си се с това обратното на игрането на компютърни игри? Да, мисля, че поне всеки се срещал веднъж. И определено животът след това не е същия. Така че пожелавам на всеки, който не го е открил, да го намери. Ромео или Хамлет? Ромео. Защо? По-съвременен, някакси по-вечна дилема. Как ще прекараш деня на влюбените? Сигурно ще съм в театър и ще помагам на колегите ми. Така че не пропускайте и вие да дойдете с нас да се веселим. Направи апел защо хората да дойдат и да гледат представлението Ромео и Жулиета с сонет за безсмъртната любов. Със сигурност нашия театър всеки път е индивидуален и уникален, но за 14-ти всички ще се потрудим това да е една незабравима вечер, така че бъдете с нас. Добре, благодаря ти много.